Кой мръдна? А, ти пръдна. Първо трябва на бабушкия къщата и след това на този ще и после на този чиканин ще му разве. Тихо. Ето така. Кой спи? Хипотеза. Просто е една реклама. Реклама на пауза. Палянка нея. Това бирички. Гоп, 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 гоп. Гоп, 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 гоп. И нищо. Биричките не са за теб. Ама бързо нагоре, ще ме прибия по хеликоптер. Хайдете, падай извънземно. Ох, това е извънземно, просто го вдимам и е така. Какво стои така като папка? Не те разбирам. Той е English. Опа, направих го точно за теб, момиче. Тади въпросичко. Ти потросявничко. Виж как се усмихна. Виж как се усмихна. Виж как се усмихна. Как ти ядосана ли да те ударих на момче. Няма да го казвам. Бой с възглавници! Аз ти хвърлих възглавница и ти припадна. Да продължим. Хайде! Хайде! Бой с трябва така да изчакам. Да не я гледам. Какъв е този шоу на котки? Искам музиката на котки. Май съм пуснала това. Ох, аз си мислех. Супките ти паднаха. Я да те ги взема, я да те ги взема. Аз съм крадец. Крадец. Крадец, котка. Това кой е? I'm security. Точно това го имам сега. То не е вирус. Нищо, че е така. Става всичко. Хайде просто да скочим и...
се! Събуди се! Събуди се! Робот, бот, бот, бот. Робот, бот, бот, бот. Робот, бот, бот, бот. Събуди се! Не се ядосвай като 5 годишно. Да ти използвам за баскетбол. О, кош! Ато даде, че направиш кош с книга и свиня. А? Кош! Кош! Хо-хо-хо-хо! Има супер стили. А? А? Добре, ти стоиш тук и ме гони. Ние не играме на гоненица. Тази не ме следваш. Бибоп го направи. Бибоп го направи. Бибоп го направи. А ти гониш него ли? Ох, много съжалявам. Трябва да се скрия. О, You're going to for me. You're going for me. не малко те мързеливо. Кой иска да чуе, моля те. Тати ми, това ми е любимото ми шоу. О, аз много залявам. Аз по принцип съм котка. Ти искаш да си биеш котката? Спинкай на спокойствие, на спокойствие. Нямаш проблемки. Ето ти домашните. Домашните ли те? Не. Това е просто никога. 0426. Какво не ми пука? I want it. Хайде. Малко. Не, без телефон. Аз ще чупя тези, които са слабички. А ти без нея, да ми е къде. Не гледахте ли? Тя я целувах. Зато го казах. Кой от вас се чупи? Никой от вас. Бля! Ето така. Тежитота си седи. Ти си стоиш в неба, хайде, котката ми, спинкай си на спокойствие.
чуть-чуть за нея. И за Бибоп. Какво да направя? Упрекна на кремица, за да ми прощаваш. А? О, ето така. Те чупи. There's a rescue. You've got to for me. Ня-ня-ня-ня. А чакай, това е бира. Гоп-гоп-гоп-гоп-гоп-гоп-гоп. There's a rescue. There's a rescue. Хаос. Да объркаш то.